номерата на бюлетините. Запазвам мълчание, казвам, друг е органа, който трябва да го обсъжда. А едва след като бъде взето решението, експерти могат да го направят, Централна избирателна комисия може да го приложи. Но преди това нито органа, нито експертите имат думата. А като махането, не да се върнат цветните бюлетини от зората на демокрацията, да, след напълно комунизма. Разбирам, казвам, че това е вариантно, но на друго място е органа. Отговора. Хайде да кажа на точно това място, на което трябва да бъде в една парламентарна република. Това е обществено-политически въпрос. А според вас, възможността един кандидат да бъде в два избирателни района изкривява ли също резултатите? Той изглежда също някак нечестно към избирателите. Той гледа, че начело на листата му стои Хикс, много го харесва и изведнъж Хикс избира да отиде от другия район и този, който е гласувал за него, получава втория, който пък изобщо, примерно, никога не би гласувал за него.